Здравейте, аз съм Шаръл Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, искам да ви благодаря за тези 170 000, които сме станали там и за този 1 милион. Наистина имам доста малко клипчета и явно много са ви харесали, щом съм ги събрали цели 1 милион. Аз бях казал, че когато този клип удари 500 000, ще направя ново специално видео с кучето ми. Опитах се. Проблема ми е, че то е толкова стърхливо и адски трудно се получават нещата и това, което бях планирал, не се получи просто. Така че ще се опитам да направя нещо друго, възможно най-скоро, като благодарност за 170 000, за 1 милион и за тези 500 000 на предния клип. А преди да започнем, ако искате още клипове с реакции на TikTok, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Може да използвате и промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че утре вечер от 20.00 съм жива в Facebook страницата ми, където ще може да наблюдавате обира на голямата банка, така че не го изпускайте. А сега да видим какво ще открием днес. Майка ми реагира на черен тумор! Вау! Черен хумор. Пациент при доктора. Докторе, каква ми е диагнозата? Каква зодия си? Рак. А, какво съвпадение. Майка ми реагира на черен тумор! Това беше гадно. Аз със забитата песничка в главата. За апартамента. Сега е момента за апартамента. Сега е момента. И тренира тази на апартамента. Сега е момента за апартамента. То сте нали аз причу и цял ден го слушам, ме напускам, ма не се, то сме са трай вече. Живейте. Когато Жоро Игнатов остане потресен. Мещение. Какво е това място? Туалет на бункер? Туалет на... Дете, туалет на мъжка и женска. Истина ли? Живеете в туалетна? Да. От кога е така? Знам, че има вече 2-3 години. 4 години, кажи речи, на гарата ме познават също. Много пъти съм замръзвал там, оттървал съм от глад, от мизира и всичко останете без дом. Семейството са ми разведени, майка ми и баща ми. Машихата не одобрява, че ходя при баща ми и живея в такива условия. Нека да ги видим условията, ако не възразявате. Може. Студено, влажно, да. Миризливо. Да. Излишно е да питам дали има ток и вода. Няма нищо. Всичкото е... О, Боже. Виж, порема туалетна. И близо 3 години. Тук ли спите? Да, да. Когато вали голям дъжд, влиза вода и до половината става във вода, всичкото става влажно. Али зи. Зимата примръзвам. Тук обувки трудно се обуват. Само историята му беше малко странна, ама... Да! Леле, майко. Кво правиш, бе? Намокри го! Що бяга, бе? Красиво, добре ли си, бе? Това ми напомня на H2O. Новната част от населението на Азия принадлежи към монголоидната раса. Към нея спадат китайци, корейци, монголци и японци. Основната част от населението на Азия принадлежи... Кухнята, ножа, вените, край на проблемите. Как е вашето име? Мариана. И Мариана, как се казвате? Ало, ало, добър вечер! Бро! Аз Сиан от Лесни пари, а вие сте? Аз се казвам Роза. Роза, ви имате ли 18 години? Аз съм да повече доста. Добре, извинявайте. Мале, как говори? Това бабка направо. Ще се кажи думата. Кажете ми думата. Може ли вече? Може ли вече? Искам да кажа думата. Втори опит. Кажете ми думата. Може ли вече? Кажете ми е да. Иска. Аз друго очаквах, ама добре. Здравейте, хора. Добре дошъл в шоуто на Мичо. Чували се за него така? Чувал съм. Благодаря за поканата. Може би не си запозната какво правим в шоуто на Мичо. Взимаме една чиния. И шоуто на Мичо искам да започне с една игра. Готова ли си? Готова съм. Курката баба. Готова съм. Така. Взимам монетата от джоба и тя слагам на челото. И ти трябва да падне в паницата. Навеждам се да падам в
пани в паницата. Да, да, пани в паницата. Да го няма. Какво правиш на баба си? Нямаш монета, ме баба. Е, знаеш ли, че тъпите хора казват на всичко не? Ти тъпа ли си? Не. Изложи се. Здравейте, хора. О, майко мила. Така, правя този клип за тези, които искат да научат бокс. Сега ще ви покажа първите стъпки. Когато почнете да се биете с някого, трябва да застанете в права форма. Гледате човека, с когото ще се боксирате и започвате така, хубава позиция и... Ах! Бам! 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 Убийте го! Моля ви се! И така ще победите. Да, бе. Само и така няма да победят. По-скоро да се изплащат от вас, че сте това. Ей, защо го паузирах? Знах си, че ще следва нещо гадно. Пуда му се не види. Пейте и добре дошли в Лин, ще си преебава косата, част 2. И от вас, които написаха червено в част 1, са прави. Интересно. Хора, много ме е страх. Между другото, много пъти съм си мислял да си прецака моята. Ама не знам дали ще се случи. Весе веднъж. Red hair face. Ето ме. Та ми е леко влажна. А защо първо не се пробва с фотошопа да видиш как ще изглеждаш? Аз така съм се пробвал. Така че направо ще започнем да слагаме боята. Ще свърши ли добре? Като гледам профилната и ведя с червена коса, така че... Мечка страх, мене не. Yo, what the fuck? Прехи отпред и сега ще я направя отзад. Обземаме минимална паника, но я направихме цялата и сега трябва да изчакам половин час преди да можем да отидем да я измием. Изплакнах косата и както виждате поисъхна и бухна. Сега отивам да я изправя и да се гримирам и ще ви покажа финалния резултат. Смея да кажа, че това беше огромен успех. Добре е Пейте старо. И добре дошли. Доста ярко и светло червено е, но е добре. Пратете го това на човек, който обичате. Накараш твоята прекрасна съпруга те обича четвърта част. Трябва ми любов. Не ми трябва нещо за ядене. Това сте свършили добре. Дос, трес. Ма как се смеят през цялото време? Прехвърлих тевата, що беше много голям. Айде. А, мусакичка. Може ли по-бързо, че съм гладна? Това ми хареса. Би ли желая една шинейка му сега, слънце? Кажи му обичаш. Обичам. Как накараш твоята през твоята? Определено беше доста добро. Когато се пожелуваш с приятел и той стигне прекалено далеч. О, аз съм грозен. Ти нямаш ли диабет? Ау. Не, брат. За какво трябваше да говори за това? Не, не, аз съм грозен. А тебе как мога да ти изневерят от две различни връзки? Тига, бе. Ау! Аз съм шубух, не смисъл стигаш толкова далеч. Не, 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 нали съм грозен. Тебе баща ти не те ли остави, кога беше на 3. Това мъж още се ме върнал и не ме да се върне. Не, бе. За баща ми не, бе. Знаеш, че е много гадно за това. Не дей. Е, не, нали съм грозен, братовчет ти, не го ли босна кола? Това момче още не може да ходи. Братовчет ми, не. Стигна вече много далеч. Знаеш, че е парализиран днес. И си тръгна. Що сам, братле? Нищо при теб. Това не го слуша. Как сме? Отчая се. Ра-та-та-та-тос. Ра-та-та-та. Какво беше това, бе?
До тук хора ще приключвам с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонират за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!